Здравейте! Това е биомасажорът или така нареченото бижу на фирмата Vieda. И сега ще покажа как човек може да направи вакуумен масаж, т.е. вендуза, без да е необходима помощ от друг, и то на гърба. Толкова е лесно, сега ще видите. Така, включваме го. Едно. И тук слагаме на 4. Това е тук за вакуума. Много е чувствително. Така. Също на 4 ще го сложа. И така. Сега съм го приготвила. И го позиционирам тук. То си прави вакуум. Вие виждате. И аз съм със свободни ръце. И така, когато искам да го махна, просто грайфвам тук, взимам насам. Така. Тук по средата един път, два пъти. И е готов. Това беше толкова е лесно. И по този начин става много хубаво кръвообращение и всичката болка, истинка или главоболие минават просто за 5 минути. Чао! До скоро!